Здравейте хора, аз съм Иван и това е едно епизодче на Hubcraft. Мисля да играя в него този път и да оцеляваме заедно. Ето Hubcraft. Как ще слезем долу и така и аз не разбрах. Така някакви печаги. Сега ще ви покажем как ще слезем долу. Извинете, че просто когато си доближа езика до устата и много ще свиркам за това. Свирнем и затова се чуе изведнъж езика ми се плете около зъбите. Сега нека се правим на Spider-Man! Скина ми е на Dead Space. Май е тройката, не знам. Вие ще ми кажете, ако сте играли играта. Пак. Коцам в устата. Фак. Добре. Тук какво да играем? В Survival, в Skyblock, PvP, Minigames. Какво ще кажете на Skyblock до сега, а? Или не искате? Тук в момента преглеждам в чата какво пишат, за да... Тук аз знам как се прави рез. Нека влезем в порталчето. Ще играем Skyblock. Тук нищо не пише, за да се върнеш в къщата пиши из Home, из Create, за да почнеш Skyblock напиши из Create, ето го. Тук доле из Create. Явно започваме Skyblock, дами и господа. Ето. Това ще е поредица на Skyblock. Ще оцеляваме на Skyblock и хубавото, че няма никой около нас. Нека започваме. Изхолме. Може и след Home. Готово, сега сме се след хълнали тук. Сега ще ни трябва вода и лава, за да си направим Cobblestone Generator. Но първо да щупим това. И да гледаме да ни падат саплинги, защото ако не ни паднат саплинги, лошо. Просто оцеляваме да свършва и трябва да започваме много, но няма значение. Ако вие сте играли Skyblock, моля давайте ми идеи за какво да правя и какви неща да... Супер, саплинг. Добре, сега един саплинг. Извинете, пред си езика. И... Фак, махай се да... Ще кажам нещо. Ако има около вас малки деца, най-добре не запушете ушите. Ще има леко пцуване тук, докато секна. Нищо не сме имали направо. Добре. Едно лед ми трябва. Тия неща ще ги запазя, няма да ги бърникам. Тиквен и семена. И това ми трябва. Така, тук. Хоме. Сериозно. Хоме. Фак! Като бъгве? What the fucking shit? Use. What fuck is this? Fail. Фак. Колко фрейма съм, бе? Май тук трябва водата така лавата.
Слагаме тук и чупим най-голямата. Окей. Сламах. Нека си преберем кофта, че тя ни е единствена, тя да запазим пръста, tako ще се увеличаваме. Това. За един workbench. Не знам дали има руди на Skyblock. Ама трябва да има. Сега заставате тук. Фак. Разбира се, без да се удавите. И чупите. Просто фак. Ставате тук. Не, оттам няма. Тук отивате и веднага взимате блок. Юп. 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 Окей. Ще съберем 2 стака, 3, за да почваме да си увеличаваме Skyblock-а. Да си увеличаваме острова. Ако сте гледали поредицата на Skadon, там имате представа какво по принцип става. Как може да оцелявате на Skyblock? Аз му я гледам, за да знам какво да правя докато съм на Skyblock. Какво да не открих? Имам 11. Ще си джъркаме тук много време. Сега ще ви кажа какво ще направим. Така. Трябва ми пръст. Така. Така. Слагаме върху водата, върху главния източник, за да не замръзне. Тук слагаме. Да. Това тук. Така слагаме, за да не замръзне източника, а това за да не отскача и да пада в лавата. Тук по този начин. Отскочи, аз се отивам и я взимам. Так. По някой път ще има фейл. Сега тук не мога да стана. Сега тук ще стоим, взимам, скачам. То дори идва при мен, защото лавата не може да го фане. По някой път го фаща, но добре си я пробваме старата стратегия. Ако искате, пишете в коментарите дали да правя поредица на Skyblock или направо си започваме на Minecraft оцеляване. Имате два варианта. Да правя поредица на Skyblock или да започвам поредица на Minecraft оцеляване на Survival, а не на Skyblock. Фак! Здрасти! Сега... Виждате? Това е хак. Никой не знае на сервера. Чупим с ръка, изведнъж ще показва кирка. Най-добре с кирка. Това е Jilta Autotool. Ако играете в сервера и сте админ, пълса, не издавайте. Дори не използвам kill аурата, използвам kill аурата само срещу зомбита, но не използвам kill аура срещу други. Пълса, моля ви, не ме издавите. Не трябваше да си направя кирка.
Ще ми трябва още два. Не трябва. Заведи. Лопата, да събираме дърта. Сванахте. Дали? Схванали, да я видам. Ако искате следващия епизод, направо продължавам поредица на Minecraft Survival, а не на Skyblock. Или продължавам на Skyblock, а не на Minecraft Survival. Пишете в коментарите какво искате и така нататък. И лайквайте ми клиповете, абонирайте се за мен и ако искате повече клипове, абонирайте се за мен. Ако искате по-добра графика на клиповете, лайквайте. Ако искате неща, които мога да разбера и да ви ги дам, пишете коментари. Ще има в описанието май текшърпака ми. И това ще е за този епизод. Благодаря, че ме гледахте, аз съм Иван и до скоро.